Здравейте на всички и до... Това го слушам за пети път днес. Писна ли ти от мен? Не. А билетите при теб ли са? Надявам се. Така. Здравейте и добре дошли в моето ново видео. Днес предстои да посетим още една нова дестинация за нас, а именно извън Европа. И исках да ви взема, за да бъдете част от това наистина интересно преживяване. Ако ви хареса видеото и сте го изгледали до край, ще се радвам да оставите едно харесване, да се абонирате за моя канал. И ако наистина видя, че има интерес от ваша страна, ще качвам още повече такива видеа. След малко тръгваме към летището, чакаме нашите приятели да си изгладят дрежките и ще тръгваме към летището и там отново ще се включа. Ако не те заключа в спалнята. Айде само да не ме заключваш в спалнята. Повече багаж не трябва да бъдеш. Вие направо на 20 кг, тя надупала 40. Искам само да кажа, че отиваме за 7 дни. Те куфарите просто не могат да се движат. Виж колко много багаж се сложи. Ако са повече от 20 кг, не знам какво ще правим на летището. Ти платиш? Ще си плащаме. Вече сме на летището, имаме и нова героиня в нашия клип. Дохме доста раничко и все още чакаме. След половин час трябва да предаваме куфарите и след това ще ви снимам на твоя първи полет. Добре. Той ще е решил полета. Завърнах се. Съжаление. Тук сме с битови репортерите. Битови репортерите сме, местим се, така че битови репортерите. Да, взимай си куфара. Так му обясняваме на нашите приятели, че за нашите рождени дни на 4 и на 9 ще ги водим на All Inclusive, могат да хапват каквото искат. Точно така, да си поръчват на воля. Да си поръчват на воля, да пият алкохол колкото искат. Да. Бармана черпи. Ние черпим и бармана. Ще ставаме в 5:30. Така. Изгрева в Тунисе в 5:30. Така и... Така, запускате от 7, далеко 5:30 до 7 ще сме на море. Не, до 5 до 7 съм пиян. И когато отлетя с такъв малък самолет. И всички сме един от друг, което е супер. Аз съм летяла супер много пъти и вече не ми е чак толкова интересно да стоя до прозорото. Така че отстъпвам мястото си. Нямам проблем. Искам да ви покажа коя книга съм си взела да чета. Тя ми беше препоръчена от една моя колежка, да прецакаш дявола. Може да паузирате видеото и да прочетете за какво става на въпрос. Аз все още мога да кажа адекватно мнение, тъй като не съм чела цялата, в момента на 28 страница, но е доста интересна и ви препоръчвам, ако имате малко повече време, да се я закупите и да я прочетете също. За първи път сега споделям къде отиваме, а именно в Тунисе. Вече кацнахме и надявам времето да е чудесно, хотела да е чудесен, да може да се запазим на какво Добре дошли в Джерба. И 16 часа и 16 минути. Hello, багажни дойде. Сега ще ви направя рум тур. Тази врата по принцип трябва да стои затворена. Не знам защо. Да. Сега ще ви покажа банята. Аз съм супер изтощена от полета. Куфарите вече са тук. Така. Тук имаме легалце. Имаме огледало, диван. И искам само да кажа, че съм потресена от гледката. Изобщо не ми харесва. Дали сме супер много пари за този хотел и накрая гледката ни е ето това. Гледайте каква хубава гледка имаме. Да. Гледка за милиони. Ей, там ще ходим. Искам само да кажа, че имаме най-умрелата гледка. Моля, какво е това? Защо не мога да приближа един момент? Какво е това? Какво е това? Сядам само за да ви обясня. Още от летището си взехме карти, които ги дават безплатно и след като
излезнеш от летището, имаш вариант да закупиш или 25 гигабайта за 10 евро, или 50 гигабайта за 20 евро. Нали така беше? Нещо такова, да. Да. Това, което ми направи много лошо впечатление е, че навсякъде искат бакшиш. Буквално още не са взели куфара и правят така. Като ние все още не сме обменили пари в тунезийски. Беби, каква е тяхната валута? Тунезийски? Динари май, не знам. Не знам, и аз забравих. Все още не сме обменяли. И те стоят така. И ние им обясняваме на английски, че все още сме обменили. Няма как да им дадем 50 евро. И те стоят така. Което прави супер лошо впечатление. Този искаш ли да ти бакшиш? Който? Да. Не, но стоиш на вратата 5 минути. Да, стои на вратата 5 минути и чака да му дадем бакшиш. Това е абсолютно неприемливо, или поне ние не сме свикнали в България персонала да се отнася така, като ходим по хотелите. И така. Това е, което исках да ви разкажа. Сега ние ще се оправим и ще излезнем да обиколим хотела. И така, ще се включа и ще ви снимам също така хотела. Аз вече се облякох с ето тази поличка, панталон и ето тази нова блуза от новата колекция на Зара. Вижте само какви хубави приятелки си имам. Гладят ризата на приятела ми. Какво ще кажеш, Валя? Нищо. Това ти кажа. Като ти не можеш да изгладиш, аз ще изгладя. Мога да изгладя, като мога Да. И ще отидем да обиколим хотела. И да кажем, че имаме проблем с тоалетната. И така. Аутфитчето е супер. Много са кефя. Така беличко, красивичко. И ще си направим също така няколко снимки. Затова и двамата сме в бяло. Само каква красота. Много е красиво навсякъде. Освен стаята ни, разбира се. Басейнът продължава и натам. Хотела извън стаите е доста красив, има доста ресторанчета, има красиви места, но стаите не са нищо особено. Момчета имат също така безплатен алкохол през цялото време, за което много се радват. И вие имате. И ние имаме, да, не само момчета. И така. И сега ще се възползваме. Аз не пия алкохол, но те. И морето е точно което е супер. Но времето се очертава в следващите дни да не е толкова хубаво и в момента е доста студен. Да, много студено. Да, доста е студен, така казват всички. Не мога повече. В България времето е много по-топло в момента. Всичко в България. Така е, да. И сега отиваме да разгледаме и да видим водата дали е топла. В басейна беше топло. Валя, може да кажеш първите ти впечатления за хотела? Ела до мен. Впечатления за хотела. Трябва да помисля. Кажи впечатления ти за хотела. Трябва да помисля. По принцип, хубаво е. Има лукс, но и няма лукс. Има лукс, но и няма лукс. Точно така, и аз това ви казвам. Да, особено в Малта, там е уникално. Искам само да видите, пясъка е супер. И морето. Вижте, момчета, идват. Ей, там за снимки с дългите рокли. Чакай, камерата не се вижда. Залеза. Твоите първи впечатления от хотела? Искаш да ядеш? Добре, първо
ядем и после казваме впечатление. Усещам, че тази екскурзия ще съм плюс 5 кг. Гледайте какво разнообразие, сладоледи и какво ли още не. Да видим от тази страна какво има. Тук има суши. Не е суши. Риба. Не знам, ориз и така нататък. Да си кажа аз честното ми мнение. По принцип, аз ям определени неща. Моите приятелки се разбиват, тук вече пълнят 2-3 чини. Правя се. Аз съм в Ада, защото единственото нещо, вино имам. Виното не е за теб. Момчета се поръчали за тях. Поръчвали ли се затваря? Пълнят още чини. Аз не мога да разбера къде ги намират тия неща. Аз единственото нещо, което намерих, което аз мога да ям, е това. Друго аз не искам да ям. И не ми е вкусно. Ти какво си взела? Не знам какво е. Аз не обичам и да пробвам нови неща. Мисля, че за мен Ада започва в 7 дни, вместо, както в предишното видео казах, че съм плюс 5 кг, вече съм минус 5 кг на 100%. И така, аз не знам какво ще ям и ако мидите и картофите не ми харесат, това означава, че аз 8 дни нищо няма да ям. Какво мисли за моята чиния? Трагична е, Кари е много претенциозна, има отвратително, много уникално, много неща за ядене и Кари е. Ето, идва с още 5 чини. Валя, къде ги намираш тези неща? Всички... Не, аз отивам да търся. Стойте тук, аз отивам да търся ядене. Намерих си още нещица и ще ви кажем след това мнение от всички. Днес имаме много изненади. За едната няма да казваме нищо, но за другата... Какво отваряме? Не гледам. Отваряме. Това може да спреш вече. Така, сгори се очите. Отвори. Ай, отваряй това. Малето. Любимо е. Ама отвори ги, да, може да ги дадем, но трябва да го развърнеш. Ама да четеш на глас. Ще четем. Когато след си сърцата наши в цяло, когато клетвите за вярност изречем, пожелахме ти да си на най-важния свидетел в Господи и с огромно вълнение искаме да те попитаме и да станеш наша. И аз разбрах една много яка новина, която няма да я споделяме, но всички на масата в момента плачем от щастие. Вече сме в стаята. Аз се преобляквам, защото навън времето стана доста хладничко. Както вече видяхте, тази вечеря беше изпълната с много емоции. Плакахме, смяхме се. Беше наистина много важен момент за всички ни. Поръчахме си коктейли безалкохолни. И нашата приятелка с алкохолния само. От 10 до 12 имаме и безплатни хамбургери, пици. Каква е тази пица сега, бе? Ти каква пица си поръчала? Това е маргарита. Какво си е моя бургер, бе? Това ли? Има и сега още един бургер. Вече изядохме 7 бургера и 2 пици. Не знам кога ще го донесат. Що? Вече е следващия ден. Ние тепърва станахме и искам да сложа край на този влог. Ако ви са интересни нещата, които показвам, може да следите и другите части. Ще има още доста видеа от Тунис, но тъй като стават
дълги, няма как да ги кача всички наведнъж и ще ги разделя на няколко части, така че много ще се радвам, ако оставите един палец нагоре и ако се абонирате за канала ми и ако гледате, разбира се, и другите части. Това беше от днешното видео за вас.